Само напълно луд или авантюрист би приел такава оферта. Предложената ми схема намерих за опит да бъда поставен в пълна финансова и лична зависимост незнайно от кого. Някаква абсурдна гаранция за лоялност, която не съответства на позицията ми в партията и на дългогодишните ми заслуги. Жалко, че потенциалът, жертван заради интересите на външни хора, някои, които доскоро публично настоявате да се прегледате при психиатър. Как говорим срещу агенти... Господин Василев! Моля квесторите, изведете господин Василев от залата. Господин Василев е отстранен от 3 заседания. Добре, че имам бързи реакции. Господин Василев, напуснете залата. Обявявам 5 минути почивка. 5 минути почивка, да бъде изведен господин Василев от залата.